Ние заявихме, че за нас това е червена линия, но не бих предпоставил просто така такова решение. Ние имаме, както всеки път казваме, имаме национални органи, те ще се съберат, ще решат. Никой не го решава, това индивидуално. Но за нас, пак казвам, това наистина е червена линия. Чухте и председателя на БСП, министър на икономиката и индустрията Корнелия Нинова, че тя няма да подпише нито едно искане за подобно изпращане на оръжие или продажба на оръжие. Така че тук смятам, че ще бъдем безкомпромисни по този въпрос. Но заедно с това искам да кажа, че вижте, не мисля, че чак до такава степен трябва да се фокусираме върху този въпрос. България няма да изпрати оръжия, няма да изпрати боеприпаси, но в същото време ние можем да направим и повече по отношение на хуманитарната помощ. Тъй като нека България, има достатъчно страни, които изпращат оръжие, смятам. Нека България да се фокусира върху това да спасява човешки животи. С храни, медикаменти, с друга помощ, знаете, миналата седмица реши правителството да изпрати бронежилетки, каски за населението. Ето такива неща и повече можем да направим. Това е не по-малка помощ от военната. Но все пак, българските граждани, огромното мнозинство от тях, не искат България да изпраща оръжие. Не виждам защо трябва до такава степен да се настоява. Солидарността към Украина се изразява не само в изпращането на оръжие. Тя се изразява в много други неща, а това, което правим и тук, е една част от тази солидарност. Кристиан Вигенин коментира и темата с избора на гуверньор на БНБ, по която също има разногласия в коалицията. Доколкото ние заявихме, че за нас решението на този казус е в оттеглянето и на двамата кандидати, за да търсим фигура, която да е с достатъчно солиден авторитет в банковите среди, с международен авторитет. За нас не стои въпроса да подкрепим господин Каримански. Смятам, че ако той не се оттегли така, както направи Андрей Гюров, вероятно ще трябва да се въздържим при това гласуване, за да бъде затворена тази тема за сега и заедно, четирите партии, заедно да търсим обща кандидатура. Това, което се случи по отношение на кандидатурата за БНБ, за нас не е така лош прецедент. Управляваща коалиция трябва да има начин да намира общи решения по такива важни кадрови въпроси.